Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Николай Аспарухов от Виена изпраща два много интересни въпроса, свързани с глобалното развитие на Формула 1. Какво е то на фона на така забраните, които навлизат все по-широко върху двигателите с вътрешно горене и възможно ли евентуално сливане с Формула Е при едноместните автомобилни шампионати. Значи, аз мисля, че също сме писали по този въпрос подробно в списанието. Идеята на Формула 1 в близко бъдеще, след 2026 година, е автомобилите да бъдат с напълно синтетично гориво, което е въглеродно неутрално или, как да кажем, с нулеви вредни емисии или с емисии, които са по-малки от това, което при създаването на горивото се изтегли от атмосферата като въглероден двуокис. Подробен материал правихме за, примерно, работата на Пади Лоу в момента с шефа на химико-технологичния институт в Кембридж, ако не се лъжа, за това как те създават синтетично гориво в момента, което гориво се композира от изтеглен въглероден двуокис, от вода от океана, съчетаването на водорода с въглеродния окис, отделянето на чист кислород в атмосферата и след това при горенето на двигателите с вътрешно горене в Формула 1, които трябва да се запазят, емисиите са изключително малки и това е в огромна степен е част от бъдещето на автомобилната индустрия. Може би голяма част от вас знаят за голямата полемика, която се разгоря напоследък, особено в Германия, за това как да бъде развивана автомобилната индустрия в бъдеще, защото напълно електрически автомобили предвид недостига на електрическа енергия, изобщо инфраструктурата, която трябва да се изгради за всичко това. Това са много сложни въпроси и много компании, много наистина сериозни анализатори се занимават с това по какъв начин да се развива индустрията. И то не само автомобилната, но авиационната, транспортната индустрия като цяло с какви горива и по какъв начин тези горива да бъдат създавани, защото окей, те няма да се изкопаем и т.е. няма да използваме отново нефта като база за самото гориво, но синтез на горива има още преди Втората световна война и това е на което залага Формула 1, т.е. тя да бъде един лидер в технологиите на създаване на синтетични горива. И не само. Значи има едно предложение на работа, примерно на цяло звено в Рено, които работят за това да има чисто водородно задвижване, водородни двигатели да има в техните автомобили и се очаква да бъде така направено едно допълнително развитие на правилата и да се позволи синтетика в двигателя с вътрешно горене или водород. Вече зависи, нали, при напълно въглеродно неутрални автомобили от формулата и 50 на 50. 50% от задвижването да идва от двигателя с вътрешно горене, но с това специално гориво с ниските емисии и 50% от електрическата енергия, което те смятат, че може да е бъдещето на цялата индустрия. Така че това са много интересни въпроси, много дълги. Пак казвам, ние доста подробно последните няколко години в списанието пишем за тези неща и това, което се мисли като формиране на правилата в формулата за 2026-та. До 2030 година Формула 1 трябва да стане абсолютно въглеродно неутрална. И не само самите състезания, те и сега не замърсяват много. Просто целият спорт трябва да може да се пренасят всички тези транспортни камиони, дори самолетите, 7-те джъмбо, които в момента транспортират формулата по света, трябва да бъдат заменени с апарати, самолети или не знам какви, които да бъдат с подобен тип гориво, за да не се изхвърля един вид в атмосферата нищо като замърсяване. Това е много сериозен, много дълъг и интересен проект за цялата индустрия. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.